Здравейте хора, аз съм Кого и как се вижда на сега на Gangster Vegas, епизод 4. Аз почти скоро мога да я мина и така без клипове, но да. Опа, чай да го затворя той. Докато заради. Вчера беше 1 март и утре ще има 2 клипа, защото утре 3 март и няма да съм на училище. Може би 2 клипа, може би един. Но от доста време не съм качвал видео, все пак. Ох, че ми изпуква всичко. Да, от доста време как не съм качвал видео, защото не ми оставаше време, имах тежки домашни, които аз трябваше да пиша и се бавеха и не ми се правеше много клипове. Колко реклами? Айде излезте ми, ако искате 15 реклами, ако искате. Аз не мога да се крафтна хубавата кола. Една хубава кола. Дедът ми е подаря. Аз не видях какъв подарък имам. Парашут! Айс! Аз имах. Сега, нека започваме. Мале, много пари аз имам. Кода няма си плама, каза 300 хиляди. Не си струва. Аз имах 700 хиляди. Но изхарчих малко. И още мотора ми не е се е спалнал. Значи къде... Ето усиля малко. Пак е от играта спрямо тук. Не знам дали хора. Не, музика ще го усиля. Радио. Не радио, не. Добре, готови сме. Ако реши скоро да заради, ще бъде добре. Добре бе. Акцията, вижте ме къде съм готен. Але аз не знах, че маската ми има череп. То до мене има мотор, който той не е мой. Дай ще го взема. Ох, лаги ми. Съжалявам за това. Мразя този звук, тече. Тъгъдък, никъде. Бум. Така. Както вчера не правих много дълъг клип. И съжалявам. И за новата година не направих клип за 2017. Чакай. Добре, ти не си чула за спирачка. Чакай. Тук видях нещо. Бърде, бе. Баси четливото съдност. Так. Има буски. Чекай. Добре, газ. Дай през рампата. През рампата ще успее ли? Ще успея. Хора, много лаги, какво да направя вече? Мисля. Чакайте, хора. Чакайте, че стомаха каркори, написах с домашните. Почнах в 7:40 някъде там. Някъде 7:50 почнах. Следващата мисия... Добре, не знам защо съм спира звука. Просто съжалявам за това. Нищо няма да... Когато аз съм пуснал малко звука, ма просто си бъгна. Винаги бъгва. И ми... Колко мразя как стане. Да си повикаме маймото. Ти скоро ще заредиш ли? Издуха го и зареди. Ама защо лаги? Не знам. Не знам какво е лага всъщност. Играта е 1 гигабайт и нещо. Аз имам към 16 гигабайта имах. Картата ми. Не знам. Не от гигабайтите. Имам много тежки игри по 1 гигабайт, 2. Само съм изхабил към 5 гигабайта.
Имам още 11 гигабайта. Хора, вие откъде ги взимате тия маски, бе? Чакай, ти ще умреш. Той ми даде нещо. Даде ми поправка. Благодаря, ще ми трябва. Ето спря да лагам. Малко по малко трябва да разкъра чънкове. Не е спрял да лаги. Виждате какви бъгове става. Блъснете ли се в кола, излизате на майната си. Тя му е военната Добре. После ще ходя. Айде сега ще отклепа, после трябва да го спирам. И мога... искате ли мина по тази тръба? Аз веднъж минах по нея и щях да мотора ми си плуваше там. Добре, аре. Тук трябва да сте много средоточени. Тъпя ми стомаха, каркори и ми пречи. Но тут що не е кръгло, бе. Вчера беше кръгло, когато го прави. Дай сега. Като трябва да карате бавно и да не пипате нищо. Леко сега тук да завия. Ето, видяхте ли? И сега мотора. Къде бе? Къде ми отиде мотора? Фак, бъгна са. Чакай. Заклещи са. Мамка му. Защо? Те на мен ми се случват такива лоши неща. Добре, хора, ще се върна, когато мотора реши да падне. Така, хора, върнах се. Трябваше да го повикам наново. Паднах един път и ми ще да разблъскам телефона. И лага не спира. Колко манги даваш? Как ще помнят ми пари ги няма вече? Към 50 хиляди отидоха хора. Серикео, мадафака. Дай са. Да видим, дали ще успея да го бъгна. Не успях да го бъгна. Не винаги в тази... Вижте хора, какво става. Аз нищо не съм направил и мотора сам си дига задна. Мърдай, бе. Пак. Карам по пара. Видяхте ли, хора? Това е бъг. Дай се. Искам лупинг. Не. Изправи се. Видяхте ли, хора? Аз тък му го изправих и той умря. Само той оръжие, което аз държа в момента, то е само за випове. И може да си го вземете. Да ви го кажа. Просто и така. Не може да си го купите. Невъзможно. Добре. Искам се бусна. Мамка му. Аз не разбрах къде падна. Как се вижда, всички са педали в тази игра? Защото са педали. Никой не спира. Лаги. Никой не ме стрим. Не. Добре. Ще разкоша от някоя рампа. Добре, хора. Ще се върна, когато се засипа. Хора, отказах си скок, че отиваме в базата. Военната. Там всякакви неща и веднъж избягах от нея. В самата военна база. Възможно е. Това не е бъг. Благодаря. Вече получавам ачивма. Ето, както виждате, това е също бъг. Невъзможно е да полетите така. Сега някой епизод може да ви каже... Не, няма никога да ви покажам бъговете, защото са тъпи. То всеки ще ги разбере, защото той герой сам си ги прави. Ето, като това. Виждате ли, хора? Ето, това е един от най-смотаните някога създавани бъгове и това, видяхте ли? Камъните са лоши. Камъните са враг на вас. Магас, къде отивам, бе? Обърках пътя. What the fuck? Добре, оцелихте в гърба, как няма умреш? Веднъж пък с колашък оцелих някой в гърба и не умря. Не чакайте на вода! Не дай се засилвате. И мръдни.
Най-добрият мотор за такива пътища, не за такива прави, най-добрият мотор да карате по черни пътища е и тоя. Санчес. Аз докато стигна до там, може и да съм умрял, като гледам как карам. Малко ми се чита, я. Какво се прави? Така е. Ако вие сте при мен, ще видите как се заби. Самата игра заби. Стана вечер, прекрасно, няма проблеми. Не, няма никакви проблеми. Всичко е перфектно. Как ще вече добавили от това синьото. Това е кръвта на... Не точно кръвта, деймича на мотора. Тоест, когато сте го начупили, примерно, и вие почти до края, слизате и се качвате наново и ви е зареден наново. При мен така става. Всъщност това си е бък. Creeper man, no motherfucker. Дай газ. Лаги ми. Малко така да позабивим. Уе! Летя! И като полетях, станах на лайно. В момента нищо не виждам на екрана. Искам да стане ден. Ей! Ти на къде бе? Окей, бък. Бък. Фак. Бък. Не мога да се кача. Мога. Добре. Газ! Те могат да ме извадят от мотора, ама не и от коли. Също от коли също. Прелетял съм. Как ме видяхте, бе, копелдаци? Мадърфака. В момента я покавам с едни пръсти. Не! Газ! Въй, накосам да ме свалят. Но в тази игра не е възможно да сте бъстят. Това е яко. Ето, виждате ли? Бъснах се леко в мантинелата и полетях на майната си. Сега ще видим ченгенцата. Здравейте, милички. Как сте, бе? Айде, искам пак да ме познаете и да тръгвам. Това мост ми е много любим, защото там най-много правя разни глупости. Като ето това. Жуля са... What the hell, как ма... Газ! Добре, хора, май няма да стигнем до базата, те че тук ще приключа.